Стига толкова. Малко водичка. Малко водичка. Дай да му свалим обувките и ще го чешем отдолу по диоцата. Нямаш ли? Я да пробваме. Не. Не е забавно. Ще ти полема. Бърши не! Тя не да пострадва. Бърши. Пострадва е на спасител. Ай, бягай. Бягай. Не, на гъст направи човека. Бах! Полеми ме. А да бъде човек може ли да стане? И после как човек да си бие пострадал? Всичките само ги такова. Бах ти се отдая в собствен сок. Малко кафенце. Не мина ли, бе? Кажи солеш. Не, Солеш, кажи. няма, дай. Солеш. Аз ще олея, не. Кажи, аз ще сипе. Не. Аз ще сипе. Ужасни хора. Това са не хора. Ти утре си да влизаш в мусор, като там. Имам и в очите захар. Да ти полея ли да си? Не искам да ми полея вече. Дано горе няма мухи, защото ще стане зле. Има и комари, сега ще им да пусна. Станция. Станция. Това кой го стегна толкова, мамко му? А ръцете, що са му отвън, бе? Да пуши. Бай, Зело!